Библията е най-влиятелната книга в историята. Нейните думи имат силата да проникнат дълбоко в човешката душа и да я преобразят, както никоя друга книга, написана от човека. Киното е върховният инструмент, чрез който можем да се свържем директно с нашите най-дълбоки емоции. Способността му да говори към нашето вътрешно аз е безпрецедентна. Отвъд молитвата е проект, създаден с дълбока любов към Словото на Бог и изкуството на киното. Нашата цел е да създаваме дълбоки молитвени преживявания, обединяващи върховното послание и най-великата форма на общуване. Чрез нашите видеа се стремим да превърнем библейските текстове в сърдечни молитви, диалог между човешката душа и нейния Създател. Започвайки с книгата на псалмите, ще се стремим да публикуваме нови молитвени преживявания всяка седмица. Ако това съдържание докосва сърцето ви, моля, абонирайте се за нашия канал. Станете част от това вдъхновяващо пътешествие. Нека всяка сцена и всяка дума ни позволят да усетим Божието присъствие по нов начин и да се издигнем в свят отвъд молитвата.